И здравейте хора, аз съм Батман и тук с мен е Саски. И днес не знам какво ще правим. Какво ще правим, Саски? Нямаш ли да ходим да PvP, бе? Тук има тотката и само коженки. Няма никакъв дъм. За сервера. Къде? Чик. Да, чик. Аз им пиша кой иска PvP. Метко, аз скачам, отзади ти скачаш. Виж ги страхливците. Че си, бе? Настал съм. Оля, ко ще вика? Ти. Скачай на бой. Къде си? Стой тук ти отвънка, някой като те запука, аз се крия тук ти за това дърво. Да, дях. Виждам ли са? Съвсем лекичко. Ма не там от спаун. Леко се вижда работа. О, Ендер Ангет иска PvP. Кажи му да идва. Чакай, влез вътре. Влез вътре, защото моите ни запукат гъза. Пиш му да дойде. Първо го виж какъв е. Чакай. Да се тъпа ли до него без айтъм? Фърли ми айтъмите на мене. Не, си ги сложи в Ендър честа. Окей. И аз такова. Аре, аз нямам такова. Аре, ми так. И сега. Чая лъка само да оставя. Ако има нещо, върви бягай, скри се, аз идвам. Аз съм се с безполезните ми айтеми. Сега. Коженките ви кажи. Нека казваш. Той си иска да отидем на LARP евент за меле. Взем сега. Вей, то откъде има една диамантка, е. А не. Аз преди малко бях видяла една диамантка. Къде? Го взимай. Взимай дълго нещата. Майка, то се с диамантен меч, дед ги гледахме от YouTube пранка. Ела. Дълго меч, човек. Насам. Битко. Чекай, искам да пукам един дет, сега се прави на лажен. Ето. Дисфорлайта ми иска да подложи. Аз не съм тук. Батман, не съм. Тос ми вика едно весено. Той се с дълма меч, гати на честното. Ние да се направим дълма мечове. Да ги енчантим. Видя ли, значи, енчантнах една кирка, ефективност 4, а пък после енчантнах една кирка, исках да ми се падне че плюс да ги следея, обаче му се падна че плюс ефективност 4. Меча ми е. Аре, откъде? Шарт 4, абрейкинг 2. Да скачам ли? Добре, надея, че не искам да рискуваш.
Аре, Митко, аз скачам и ти скачаш. На 3. Чакай, он не скача. Пък. Бот, баба, че е бот. Абе, не мине, човек. Оня се дръпна без да искам. Аз как го ударих? Он ще излиза и аз го вкарах. Хуай. Чакай. Ти сгоден не палка ли си? Ти ги питаш? И само ми бах мамичката. Аз трябва да взема друга годен не палка. Етко бързо. Взех го от палката, бе, трябва да взема. Аре бе, на мен ми викаш бот. Кой ти вика те? То ми вика бот. Аре. Да, каре. Лаги. Кой искаш лаги ми? На мене не ми лаги, нали? Гратира, сървъра лагна. Ето аз за той ти говорех. Сървъра леко лаги. Човек ти не атакуваш. Кой искаш като ми лаги? Аз снимам клип. Аз как? Майка ти тъпа. Митко е овхомето за малко е. Добре. Ела, долу. Твой. Долу. Ела тука. Тука. Да. Две. Глей. Тут уж една факла тука. Не да гледаш за по-вещерски. Бегай. Ти не си при мен. Ела, взем малко брадавици да посеем. Не, сериозно ти казвам, служи една факла. Изключи ръчката. Чакай малко. Сега се боря. Преборих се. Слагай ти малко. Не, аз тук горе ти фърлига човек. Тук има един стак и половина. Но стиги. Ето слагай. Ей там за тебе. Айде. Паралел останали ти е тук да е долу. Не, в хопара бе, хопара. Глей, Митко. Чакай. Виж. Опа! Греден бутон. Да не е лесно. Не, аз казвам да направим фокус. Знам бързо да го пуснеш да го спреш веднага. Да, обаче за лаги направих. Я цънах 5 пъти. Още ли ти се спива, човек? Човек, аз там при малко ти ми говори за... Бе, часът е 9:26. Има ли останали брадавици в тебе или не? Не. Извинете. Защо не сложиш иначе една факла? Не знам. Че сега ще я взема флаг. Отиди с ми факли от... Не, аз ще отида. Беше ти си горе.
Там аз чакам, но сега гледах без сока. Така, доволен ли си? Ага, гледам. Виж, ела. Ела за малко. Чакай, искам да си видя пушката. Добре, видях ти ги. Ела. Ела така. Чакай. Така? Провери кой има. Знаеш защо съм ги сложил там? Що? Защото имам чувство, че някой ми... Дърпи се. Имам чувство, че някой ми влиза от акаунта и ме е страх да ме вземе от кирките и заради това ги скрих там. А човек, май ще рескат сървъра, обаче може и да не го рескат. Ще има шоп. Защото ще има шопа, едва ли ще го спрат. Ще има мини геймс. Кой беше ти? Игрички такива. Човек, не са какво ще правим? Айде да правим малко по-бързика. Полшанки, аре? Не съм. Предложете в коментарите, ако се сещате за някакви полшанки. И също... Взимай слай. Аз ще трябва да изляза за малко, за да предложа IP-то на сървъра. Окей. И ще ти го пратя. Не, сега ще ви покажа IP-то на сървъра. Аз вече изляза бе, човек. Picacraft. Опа. И IP-то беше... IP-то е 9.1.4. Бъркам. 9.1.148.133.77 двуточие 25565. Това е. Да, ето го, може да спрете клипа на пауза. Аз го показах. Ага. И това беше от мен. Довиждане.